Месеци назад от микрофона под карантина с птичи грип. Умения завидни и невиждани, ненавиждани като всяка една идеология. Насрещното режещи им въжетата в то нестихващо комичен цирк. Червени като вратовете им, когато не наведат глави. Борбата как да е вътре личностна. Маските са в гардероба за послушници. Колисите са спуснати, дресьора си е свършил работата. Научени да са изкуствени. А нашото коренно различни рими открояват се в почвата. Проявата на свободен съм, когато микрофона е в мен. Като гравано вадя на показ кирливите ризи. Какво е прано за те черви, нека бъде сочен с пръст. Олеле, всеки втория квота и цифрата взучен като шифър. Неканена зависта тропа, потикват аурата ти, крещи цинизъм. В тази твоя собствена черупка си средна позиция, като това свити в юмрука ти. Иди и съшива. Нервните ни структури са като спусъци. Към късмета не се спуска и с треперещи ръце. Рапа ни руска рулетка, мозъци пръски и разцепва. Бригадата с отклонени от правия път, дето от скука ви разкъсва на парчета, за да редят и до днес. Йо, дето от скука ви разкъсва на парчета, за да редят и до днес. Йо, дето от скука ви разкъсват на парчета.